И сега се връщаме към шеф Крупие. Не! Не, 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 не! Това не се прави! Казах ви, че първо трябва да си измиете ръцете! Да, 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 шеф Крупие! Да, шеф Крупие! Е, ай добрият е! Не го пипай! Каза ти не! Не, яйцата не се чупят така! Майко мила, колко е зле този! Не, така не се режат моркови! Не! Не, не и не! Мисифу, имам нужда от помощта ти! Разбира се! Не, не, не и не! Не се прави така! Ах, мило мое внуче, колко си голяма и хубава! Здравей, бабо! Бабо, скоро ще дойда да те видя и ще ти донеса малка изненада. Чудесно! Обичам изненадите! Не се бави, миличка! Чакам те, скъпа! Сигурно са и яготови, тези, които са ми любими. Колко е умна! Баба винаги отгатва изненадите ми. Да видим, да видим! Ех, ами няма нищо. Така ще е по-хрупкаво. Сега брашното. Оу, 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 оу! Ай, ай! Няма да се получи. Не ме бива много в готвенето. Какво правиш, Тачи? Искам да направя торта за баба ми, но не става. Уау, Тачи! Аз съм много добър в готвенето. Не пропускам нито един епизод от шеф Крупие. Ако искаш, мога да ти помогна. Моля те! Ще ти помогна! Благодаря, Мисифо. Би било страхотно. Приятели, какво правите? Искате ли да играем? Много съжалявам, приятели, но аз не мога. Правя торта за баба. О! Хей, и аз искам да отида при баба, така че ще правя торта с вас. Добре, Лили? Тя ще бъде супер щастлива. И аз искам да правя торта. Юпи! Всички сме тук, Мисифо. Тачи, можеш да превърнеш кухнята си в кухнята на Крупие. Ще бъда много щастлив. Моля те, много те моля. Разбира се, Мисифо. Бим, бам, бум. Да се появи кухнята на шеф Крупие. Уау! Мяу! Крупие ще ми помага. Добре, приятели, вземете съставките. Добре, Мисифо. Ще ми трябват яйца. Брашно! По-бързо, по-бързо! Тачи, какво направи? Не се притеснявай, Крупие, ще те почистя. Ех, яйце! О, не! Лили! Ай! Внимавайте, мистър Монин! Мислите ли, че е смешно? Така не се постъпва с храната. Трябва да сте по-внимателни. Съжалявам, Мисифо. Съжалявам. Ягодите изглеждат добре. Ела тук, масло. Не падай. Шоколад. Толкова вкусно. Не трябва да правите така! Всичко е готово, Мисифо! Хубаво е да готвим! Уау! Не, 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 не! Първо трябва да си измиете ръцете! Не се готви с мръсни ръце! Не! Уау! Уау! Леле, колко са мръсни! Това е готино! Не! Не! Бей си гриф в кухнята! Какво стана с Мисифо? Много е сприха! Прилича на готвача от любимото му шоу! Е, нека направим тортата! Започваме с яйцата! Толкова забавно!
забавно. Ой, опа. Имам ягоду в очи. Давай, толково забавно. Вали снег, мисифу, вали снег. Не, моята кухня. Вие не знаете как да готвите. Не се прави така. Ако готвачът крупие беше тук. Това не е начинът, по който се третират приятелите. Ние не искаме да готвим повече. Тогава се махнете от кухнята ми. Не харесвам сприхавия ми сифо. Нито пък аз. Няма значение. Кому са нужни те, що мога да се справя сам. Може би съм прекалил малко. Не, мисифо, шеф Крупие ще се гордее с теб. Шеф Крупие, шеф Крупие. Държах се ужасно. Не, и това не беше толкова лошо. Без тях не е същото. Ще се извиня. Вижте, едва мисифо Крупие. Много съжалявам, че не се държах добре с вас. Просто исках да бъда като готвача Крупие. И не взех под внимание чувствата ви. Много съжалявам. Простете ми. Разбира се, мисифо. Ще приготвим тортата заедно. Ето, Лили. Наистина ли ми прощавате? Всичко е наред, мисифо. Всичко вече е забравено. Тортата е във фурната. Готово! Мирише толкова хубаво. Вижте, приятели, готова е. Изглежда вкусно. Да я занесем на баба! Не забравяйте да се абонирате! Тати! Мисифо, вече стигнахме до къщата на баба! О! Влезте, мили мои! Чаках ви! Тати, баба ти ме плаши понякога. Настанете се удобно! Ще приключа с подреждането на масата след минута. Уау! Ай, ой! Внимавай! Това е ужасно! Не се притеснявай, коте! Мяу! Бляк, бляк! Уау! О, уау! Така е много по-добре! Хи-хи-хи-хи! Хайде да ядем! О! А! Лав-лав! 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 Лав-лав-лав-лав-лав-лав! Лав-лав-лав-лав! О? Ах! Лав-лав-лав-лав! Лав-лав-лав-лав! О? А? Мяу! О? Колко е красиво! Колко си красива и голяма! Но какво чакате? Хайде да ядем! Супата ви ще изчине! Козна! Мяу! Ах, бабо, тази супа беше вкусна! Вкусно е, да! Много добре! Така ми харесва! Яще! Бабо, не мога да ям повече. Нито пък аз.
Аха! Но ти не си ял нищо. Хайде да ядем. Ох! Охо! Ох! Мяу! Уф! Но ти не си ял нищо. По мое време никога не отказвахме чиния с храна. Вижте се! Всички сте кожа и кости. Мяу! Мяу! Ням, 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 ням. Яш, иначе баба ще се ядоса. Няма да ям повече. Перуно е сложил лицето си в чинията ми. Аха! Трябва да ядеш повече. Иначе няма да станеш голям и силен. Какво? Я, виж какво има там. Горкият ми сифо. Утре ще дойдем на закуска. Някой виждал ли ми очилата? Бягайте! Баба е без очила! Помощ! Аз не мога да сляза! Бягай, Мисифо! Бягай! Хайде, можеш да го направиш! Уф! Гигантска хлебарка! О, не, мил! Сега ще видиш ти! Първо хлебарка, сега и морков. Защо има такива много гигантски неща в кухнята ми? Обратно в хладилника, морков. Уф, за малко. Ай, съжалявам. Няма да губи очилата си пак. Да се надяваме, че няма. Не забравяйте да споделите. Приятели, ще занеса на моя приятел, господин Монин, морковите, които му обещах. Добре, тати! О-о! Магия! Магия! Заправи за това, Лили, магията не игра! Юпи! Юпи! Магия! Моя е, моя е! О-о! Упс! Лили, щупи се! И сега какво ще правим, Мисифо? Не се притеснявай, ще я поправим! Да! Хайде, Лили! Поправим. Знам как, знам. С туалетна хартия. Добра идея, Лили. Ще донеса хартия. Ето я. Добра идея, Лили. Нека я ремонтираме. Ще изглежда страхотно. Започваме. Смешен, Мисифо! Лили, не стана! Хайде да помислим друг начин! Знам, знам! Нека я вържем с въже! Фантастично, Лили! Ще се опитам да потърся! Страхотно, Мисифо! Сега със сигурност ще успеем! Нека я поправим! Ще видиш колко добре ще изглежда. Виж малките ми ръце, Мисифо. Не мисля, че ще стане. И как можем да я поправим? Знам.
ще я оправим с пластелин. Чудесна идея, Мисифу. Ще ти донеса, Мисифу. Добре, Лили, ще изглежда страхотно. Дано този път проработи. Със сигурност ще стане този път. Аз не мисля, че ще се получи, Мисифу. Здравейте! Върнах се! Какво стана? Пак ли играхте с пръчицата ми? И я щупихте! Много съжаляваме, тати! Опитахме се да я поправим, но не успяхме! Не се притеснявайте, ще се опитам да я оправя аз! Бим, бам, бум! Магическата пръчица да се поправи! Не се получи! А сега какво ще правим, тати? Отивам при моя приятел господин Монин. Сигурна съм, че той ще има някакво изобретение за поправяне на магически пръчици. Ти, забрави ли нещо? Не, господин Монин, идвам, защото имам нужда от вашата помощ. Влез, тати, влез. И как мога да ти помогна, тати? Вижте, Лили и Мисифу са си играли с магическата ми пръчка и са я счупили. Исках да попитам дали можете да я поправите. Не мога да я поправя, защото вълшебните пръчки се поправят само с еликсир от смеещият си дракон. Къде мога да го намеря? Вече знам кой може да ти помогне. Кой? Моят приятел Уили, който живее от другата страна на реката. Ето, вземи това ново изобретение, което направих. Какво е това? Това е ново изобретение, в случай, че трябва да разбереш някого. Благодаря ви много, господин Монин. Здравей, Уили! Аз съм тати! Здравей, тати! Какво ми носиш? Магическата ми пръчица е счупена и дойдох, за да я поправиш. Ще ни трябва еликсира от смеещият се дракон, за да я поправя. Добре, поправи я! Не мога да я поправя, защото не ми остана от драконовия еликсир. Трябва да отидеш във фермата на огъра, за да вземеш шоколадово яйце. Това е единственият начин да разсмееш дракона. Благодаря, Уили. Отивам да видя огъра. Добро утро, Огър! Идвам да взема едно шоколадово яйце. Много съжалявам, тати. Пилетата ми са нервни. Не са снасяли шоколадови яйца от дни. Може би ти ще им помогнеш. Добре, ще опитам. Да отидем да ги видя. Виж, тати, колко са нервни! Какво ви става, малки пилета? Не ги разбирам. А ти? Нито пък аз. Но имам едно изобретение от господин Монин. Даде ми го, за да разбирам. Благодарение на него ще науча какъв е проблемът им. Малки пилета, какво ви е? Уплашени сме, защото
колко е сладък! Ще го взема с мен, така вече няма да ви плаши! Благодаря ти много, тати! Благодаря ти много, тати! Перфектно! Сега ще намеря дракона, за да го разсмея. Тати, къде беше? Очаквах те! Ходих да търся шоколадово яйце. Малкият дракон ще го хареса. Имам подарък за теб, малкия. Най-накрая мога да поправя магическата си пръчица. Сложете лайк и се абонирайте!